Здравейте, мили мои, и добре дошли в поредното видео от поредичката на Assetto Corsa Батенце. А днеска на моето и на вашето внимание имаме Golf 4. В Discord сервер пускахте Golf 5, аз можах да намеря Golf 6 и Golf 4. И си казвам, дай да сложим Golf 4, защото е емблематична кола. В смисъл, яка кола е, от едно време си е топ изпълнение. Това е някакво, това е R32. С какво разполагаме? Характеристиките на мода са следните. Имаме 2002 година кола, 250 км в час максимална скорост, 1477 кг, 320 ньютон метъра и 241 коня под капака. Сега не е толкова нацепена, колкото сеята от предния епизод, обаче също не е за подценяване. Мен много ми хареса. Тук мога да ви завъртя малко и така да я видите отзаде. Матеце, направо ми е лошо. Някакво повече да ви бавя, слагам слушалките, цъкаме фаровете и влизам вътре в колата. Ей така, защото искам да ми е... Чакайте обаче, ние нямаме най-важните неща. Ще направя свидетели от тук от... Ето така, вдясно си пускаме всичките неща, които са ни необходими. Именно, не това, тахометъра, километража, така да го наречем, и картата. Окей, след това си махаме и така нещата и се надяваме тази мишка повече да няма вида в живота си. Дайте да видим това бебче как ще се представи. Аз го пробвах, добре, има тяга, има звук, много окачването е супер спортно, смисъл неравностите ги усещаме много. Тук виждате сами, че направо скоростната кутия е лошо в момента, в който и задам по-рязко. Сега не ми кажа, защото тук не мога да излезна. О, мога да въртле. Леко. Леко, че почваме с фал старт, бъртле. Я да видим тук сега. Ще мога ли да се вредим? Аз искам да отида наляво, между другото. Лошото е, че нямаме огледала. Може това е най-лошото в този мод. В сравнение с сеята, където поне имахме средно огледало, тук нямаме. Я да го напънем малко това голче, да видим за какво става въпрос. Мили мой, интрото за интрото се постарах много и мене лично много ме кефи, мелодиката много ме зарибява. Тук ако мога да мина само е така, извинявайте. Тоя лост тук няма да го пипаме. Чакай. Тоя лост тук няма да го пипаме. Аз не знам защо реших, че трябва да дърпам някакви ръчни. Не знам. И аз си влезна аз вътре. Мястото, на което се чувствам доста по-спокоен, когато съм вътре в автомобила, отколкото като гледаме на тези външни камери. Те ръчни, братле, как влизат на този тесен терен. Направо като влезе с ръчната врата, с вратата няма спирка. Милички, много ми е яко, много ми е забавно. Картата, отново напомням, е Pacific Coast. Караме тук по този път, който е отстрани на... Има начин да погледнем, ей така да погледнем върти към океанчето. Много ми е приятно, много ми е готино. Давайте със следващи... Няма, недозавиване, зверски. Давайте със следващите си предложения за автомобили. Мисля, че искате да видим, не знам, следващия епизод, Mercedes C220. В случая нямаме 220, но имаме 320 C320 AMG, което ви казвам още от сега, че е много, много, много сцепено. Тук обаче няма завиване, никакво, скоростната кутия е лошо, с малко очаквам да не мога да превключваме. Та... Също е много добър бола, да, на Мерседеса. Знаете, аз съм си фен на Мерседесите, на BMW-та. Винаги, когато предложите някакъв Мерседес и някакво BMW, така отвътре ми идва, става много хубаво. Така че... Тук можеш и малко по-смело, обаче... Много е лошо на скоростната кутия, братле. Защо така... Тегаво да направим тоя мод, не мога да взема забора. В сравнение с сията, вулана е много по-натегнат, много по... Моля да мина, брат.
много по-твърд. Колата е доста по-така стабилна. Не е като оная, с която и давате тук някаква зверска газ. Но пък не завива. Смисъл наистина. Може би, защото е само с предно. Затова ще трябва до време време и така да пробваме да дърпаме ръчната. Тук сега, ако успеем и така лекичко. Добре, много по-бавно трябва да се движиме. Може би, защото е само с предно и затова имаме това недозавиване. Сядчето беше 4x4. Как така влизаме тук с тази модерна кола? Но в всеки случай... Леле, каква борба. Много ми се иска да отидем малко по-напред в картата, да видим какви забележителности има там. Защото аз така и не съм стигал, братле, до края на тази карта. А тя само... А тя е само 24 км. Така като гледам как се движиме, мога и да не стигнем никога до края на тази карта. Следващите няколко стотин видеа. Леко. А то няма как да стигнем, бат, като караш тук за 150. Много тегаво, губим обороти. Мога ли така да мина между вас тук? Какво става, бе? Помощ! Шет! Стой! Тя докато не искаше да завива сега бат, не мога да вкарам в пътя. Еле, скоростната кутия прегрява. А не! Добър, дайте да излезем малко отвънка. Просто защото звука е много як. Леко, бе! Печага! Тук ще... Тук ще успеем ли да го вземем? Леле, какво става тук? Колко е неравен пътя, наистина. Нямам усещане за скорост. Но мантинелите ги усещам много добре. Значи като я вкараме така в пътя, ми е много, много приятно. Но това е доста рядко, така тегало, рядко се случва. Сега какво става тук? Не мога да се разбереме, аз къде да мина. Тук как минахме така? Доста нежно трябва с... със ръчната. То по принцип с тези ръчни, братле, винаги трябва да сме нежни, защото... Вече не иска да превключва оранжева, стана скоростната кутия, ще успеем или по някакъв начин да успеем... да стигнем до края на... Шит! Дръжте я! Има балони горе, братле! Зверската е тази карта. Леле, както превключа и направо... Влизаме в... Май скоростта кутия вече е за... смяна. Май ще трябва да правим... с основа ремонтна скоростна кутия, лагери и всеки други... неща, защото голфа не издържа. О, какъв голям завой. Как ми се иска и тук, бат. Ей така да я лъзна, ама от край до край. Ама няма как да стане, защото тук с тоя джип, влизам в джипа. Леко. Не казвайте на никой. Ето няма. Как приплъзва? Това беше...
това вече за съединител, ние тук още не сме имали 10 км с тази кола и имаме нужда от смяна на съединително, така ще е латенци. Мили мои, ако тези клипове ви харесват, знаете какво да направите. Настете лайк, оставете коментари, не забравяйте да се абонирате за канал, ако искате да гледате още много други клипове. Те първо ще забъркаме с други карти, с други автомобили. Разбира се, такива каквито вие предложите или каквито аз искам да видя. Или пък нещо бе грабнало страшно много вниманието. Тук има BMW, Ford и път на помощ, които бате правят някакво зверско състезание. Аз не знам къде да мина. Нали, мога ли малко по-леко, леко с то камион, бе, брат, че какво става, бе? О, шит! То как го нацъка камиона, не знам дали чухте. Леле, тук стана страшно! Само да мога да включа на четвърта, но не мога. О, шит! Кррррр, влизам, блъскам. Айде, чао. О, тук е нашето място, предния път с ята. О, това е готино. Му виждам две BMW-та отпред и това означава, че днеската машина трябва да видим кой е по-добрият автомобил. Леле, колко яка тази седмица. Пишете дали искате да я видите, аз много искам. А тази единица още от предния епизод, не мога да я настигнем тази единица. Сега ще го изшивам. Айде. Ууу, шит! Мили малко клипове, харесвам след това, ако ставете коментари, не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате да гледате още много други клипове. Тая единица ще успеем да я достигнем и да я минем в някои следващи епизоди. Ще разберете само ако се абонирате за канала, за да не изтравете това събитие. За мен е огромно удоволствие. Бъдете живи и здрави. Ще се видим скоро. Аз отивам в сервис, защото ми е лошо.